Брат, моля ми е направен от истински графит. Да, точно така протече мисълта и начина, по който ми дойде идеята за клипа, защото не сте се чудили откъде идва този графит. Аз си мислих, че от въглища, някакъв вид въглен. Ама то не, то било от някакъв водород, въглерода се хидро... Сега ще ви покажа. Клипът, че заприча се едно сме в част по химия. Така. Графита. Графита е алотропна форма на въглерода. Алотропна. Сега ще ви прочета какво значи алотропна форма. Е свойство на химичен елемент да съществува в вид на няколко прости вещества, различни по строеж, свойства и цвят. Какво е графита? Въглерод. Това е. Стига толкова смисъл. Това беше целият клип. Една минута. За да не е толкова къс клипа, ще... Айде.